Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим ти, че имаме тая възможност, че имаме това салонче, където да се събереме. Молим те да благословиш тия човеци и свещеници, които отвориха вратите, да може да събираме, да четем Божието Слово, да се насърчаваме, да се молим един за друг. Моля те да ги опазиш от всяко зло, да благословиш домовете им, семействата им. Господи, благослови и дай им здраве, сили и добър живот. Молим те за всеки един от нас, имаме нужда от изцерение, от утешение, от изобличение. Благодарим ти за всичко, за изобличенията, за утешенията, за насърченията, за изцеренията, които си ни давал, за това, че си ни пазил много пъти от различни, Господи, зли неща и от болести, от страдания и си ни изцерявал сега. Господи, молим те за тия, които чакат да бъдат изцерени, да бъдат помилвани. Особено те молим за сестра Катя, която е с тумор в главата. Развържи я, освободи я, изцери я. Молим те, Господи, за Владимир. Съвършен мир дай в душата му. Молим те за Валентина, съвършен мир дай в душата и промисли, Господи, за финансите на такива хора. Молим те, Господи, за сестра Розалия и нейната Кристина, освободи от бесовете, да настане мир в Твоя дом. Господи, помилвай ни, смили се за нас, бъди с нас, ръководи ни, пази ни и помагай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим те, Души святи, мини от човек на човек, прегледай ни и каквото намериш неугодно пред лицето ти, помагай ни да бъде отстранено от сърцата ни, от умовете ни, от поведението ни. Желаеме да се доближим по-близко и по-близко до Тебе, Души святи, да се доближим до Исус и ние Те молим, Исусе, бъди в нас и ние в Тебе, както Ти беше в Отца и Отец в Тебе, за да избегне все, що има да дойде да върхлети върху тая вселена. Ето, братята, сестрите се опасяват от това, че София може да бъде наказана като Содом и Гомор. Ние те молиме, Господи, да опазиш църквата си. Ние вярваме, че ти няма да позволиш праведните да загинат заедно с нечестивите. Молим те, Господи, да дадеш мъдрост на нашите управници да отсичат и да отричат тия гносоти, да не се разпространяват официално в България. Благослови свещеници, благослови пастири, дякони, учители, които се грижат да се пръска Евангелието в България. Оние, които печатат Библия и Евангелие, ги разпространяват, Господи, пази ги, помага им в тая свята дейност да се просвети българския народ. Молим те, остани с нас и ръководи ни, Души святи, както си ни обещал, че на нашите събрания ще има и небесна телевизия, чрез видение, откровение, тълкование, както на Тебе угодно. Благодарим Ти, славиме Те и Те величаеме и молим за благодат от Тебе, Господи, за хваление, за говорене, за слушане и за изпълнение на Твоите заповеди. Поклон на святото Ти име, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Може да седнете, ако има някой отговор. По-големи ще отворят. Ще има и по-големи врати от тия. Да, освен това, как я една мишена ще изрисува. За святия мишена. Аз чувам покаяние. Покаяние, за святия. Тя вече не ходи ли при тая там, учител? Не. Сакар. И за Владимир видим едно дърво с голяма корона, обаче дървото е на бял фон, а самото той гледа черно. Защото тянка ви е на Владимир. Зелено. Голямо дърво.
Отече, веков, който бил. Thank you.
Точно така,
кратко време. Умите вътрешни цялост на умите на Хайде да видим в правописния, какво пише ли оми. Няма да права нещо, но... Проповедям за ова рехника, мисля, че правописния. Абсолютно пащо се на вас. Аз не се пащо. Всех ваша тема... Значи аз имам приятел като професор по лингвистика. Не е слаб. Нещо така, съм сигурен, съм сигурен. Много има връзка с ума. Айде, който предложи, да днес. Там ще отправя. Сега е лада бъдеш хирови в пресвятата кръв на Христа. Сам на него обувай ще бъдеш чист и ще станеш обяд. Стих надолу. Седма глава. И като станал там, отиде в пределите Тирски и Сидонски и като влезе в една къща, не желаеше никой да го узнае, ала не можа да се укри, защото чу за него една жена, чиято дъщеря беше ухваната от нечист дух. И като дойде, падна пред нозете му. И тази жена беше езичница
родом Сиров и Никийка, и го молеше да изгони беса от дъщеря й. Но Исус й рече, нека първо да се наситят чедата, защото не е добре да се вземе хлябът от чедата и да се хвърли на псетата. А тя му отговори и рече, да, Господи, ала и псетата ядат под трапезата трохи от децата. И каза й, за тая дума иди си, бесът излезе от дъщерята. И като отиде от дома си, тя намери, че бесът беше излязъл и дъщеря й лежеше на постелката. Като излезе пак на изпределите Тирски и Сидонски, Исус отиде към Галилейското море през пределите на Десетогради. И доведоха при него един глух и заехлив и го молеха да възложи на него ръка. Исус, като го отведе на страна от народа, вложи пръстите си в ушите му и като плюна, докосна се до езика му. И като погледна към небето, въздъхна и му каза, Ефата, сиреч, отвори се. И веднага се отвори слухът му и се разбързаха връзките на езика му и заговори чисто. И заповяда им никому да не казват, но колкото той забраняваше, толкова повече те разгласява. И изварено се чудех и казах, всичко хубаво върши и глухите прави да чуват и немите да говорят. Амин. Амин. Може да седнете. Няколко думи за тирските сидонските предели. Тир и Сидон са главни градове на Финикия. Има данни за около 1850 години преди Христа за това, че Тир и Сидон са търгували с луксозни стоки за Египет и други тогавашни държави и това е станало причина да си навлечат много врагове, които са искали да заграбят луксозните им стоки, богатствата им. И така са воювали с Египет, после с Асирия, после с Вавилон. Александър Македонски ги е завладявал. Има един цар Саргон, Асиро-Вавилонски. Той е бил на Асирия, цар, на практически цар на Ниневия, който е после завладявал и Вавилон, и Финикия. В немската митология се говори, че техния основател на немската държава е Саргон. Това се е читало за фантазия, но последните години са намерили в Ниневия при някакви разкопки писменост, в която се упоменава за Саргон I и Саргон II. Имаше и такива историци на времето, аз си спомням, четех една книга, че фактически асирийците, от асирийците са произлезнали хуните и по този начин нали, хуните са основатели на германската. И понеже ние сме били роднини с германци, искаха да ни изкарат роднини преди девети, ние пък сме били братовчели на хуните и нашите деди са произлезнали от хунорите, също от същото място, некъде от Асиро-Вавилония. Но кой може да докаже дали е така? Можеме. Една жена ми се обади рускина и казва, знаете ли колко велики са българите? Вие имате такава история, вие нищо не знаете за България. Ами викам, не знаеме, защото толкова ни подават да знаем. Па и това, дето знаеме, искат да го унищожат и да затрият българската идентичност, да не има българи. За това искат. Но ето, виждаме за Асиро-Вавилон. Тя се нарича не само Асиро-Финикийка, но и, т.е. тя се нарича Асиро-Финикийка, не само Финикийка, защото Финикия е била завладяна и от Асирия
и по времето на Римската империя Кападокия и Сирия са били свободни държави. И Сирия и Кападокия са владели тогава и Финикия. Тая жена е езичница. Тя е вярвала в един бог, който... Да видим, аз си го записахме. Не е важно да го помните, той е бог, нали? Не е важно толкова. Който е бил богът на изцелението в Финикия. Но той бог на изцелението не е могъл да помогне на дъщеря, защото дъщеря е била обладана от нечист дух. Ешман. Вие знаете от историята, от библейската история, че една финикийска принцеса Изавел, която е символ на нечестие, се ожени за Агаб, израелски цар, и вкара под проклятие целия Израел. Преди нея обаче, около 950 година преди Христа, финикийския цар беше в договор с цар Давид и цар Соломон. Ако четете историята, ще видите, че Финикия доставаше дървен материал. И за тази цел тези два града, Тир и Сидон, са се намирали на 40 км отстояние един от друг, но там е била такава трудно пресечена местност и този цар е проправил за пъв. За първ път да, между двата града и път до Израел, за да доставя материал за изграждането на Соломоновия храм. Нали, я чуваме, че Финикия е продавала по целия свят луксозни стоки. Знаете от историята, че един цар доведе вавилонските пратеници и показа всичките си скъпоценности в двореца и пророка го срещна и му каза, знаеш какво да прави? Всичко това ще идва в Вавилон. И много хора правят същото, да се похванат, че имат такава златна гривна, че имат тези ползи и моята съседка под мене и тукува и здрава един ден, че задушти и се обрали всичкото злато. Е, и моят апартамент, два пъти го разбиваха. И полицаите казват, търсят злато, имаш ли злато? Немам. Ами получил някаква информация, сигурно от краците, че има злато. Викам, нямам злато. Тази жена е минала със своята дъщеря, както се казва, през горнивото на унижението. Тя е била унижавана, че нейната дъщеря е болна. Освен това, тук Исус я прекара през още едно унижение. Какво и каза той? Не е редно да вземем хляба от децата и да го дадем на псета. А трябва да ви кажа, че по този начин след него винаги върват фарисеи и лицемери, за да видят, нали? Защото евреите са наричали околните народи псета. На псетата, на околните народи. А тя какво отговаря? Да, Господи, но и псетата се хранят от трошичките, които падат от трапезата на децата. Това нейно смирение стана причина за изцелението на дъщеря. Смирение! Чувате ли? Колко пъти говорим? Аз имам това, аз имам, имаш, нищо нямаш. Смири се и ще имаш. И ще имаш изцелението. И днеска, масоните наричат с презрение ония, които не са от техната класа, гой. Гой означава прасета, свин. Християните да речи. Нечестиви. Че не са от техната мафия. Но, какво направи Господ? Точно тия, дето за нищо, той ги намира и ги изцелява. Тия, дето си имат за нещо, някой фарисен да изцелил, който се е препирал с него. Нейното смирение стана причина
беса да напусне. И той бес знае, че Исус като издаде заповед, той трябва да напусне. Нали, ние говорим за това, нали, брат Панталей е чел некъде нещо и някой по телевизията говорил, че от Марка 16 глава била прибавена там от гърците. И всички тия дарби за говорене езици, гонене на бесове и така нататък, всичко това било прибавено и че немало такова нещо. А гадаринеца? А гадаринеца къв беше? Нали беше обладан от легион? И ние сме свидетели, че тия, това слово е живо и действа. И лично аз съм свидетел на Иван Томасян, който дойде в моя дом и беса в него започва да крещи. Ти ли ще ме гониш, бе? Тие, които са в тебе, са от нашите. И аз му казвам, сега ще кажа кои са нашите и вашите. Вашите са Сатана, Антихрист и Лъжепророк. А нашите са Отец, Син и Святия Дух. И сега ти заповядвам. В името на моя небесен родител. Не ме гони. Ако ме изгониш, прати ме в Павел, еди кой си, пастир, еди кой. Не може, не може там, защото той е християнин. Той си изкикота и казва, да, беше християнин, но за... не само християнин, беше си цар. Но всичко загуби, защото стана предател. Това го казвам за уния, които са станали предатели, са били доносници, да знаят, че не е, не е така, ами голема работа. Той е демон. В Иван Томасян ми беше предварително казано, че той е обладан от този дух, защото е бил агент на секуритате, румънското разузнаване и предавал християни на румънското разузнаване и на нашето разузнаване. И затова е обладан от този дух. И когато гоним този дух, той е дух на предателство, иска да отиде в друг предател, защото там има отворена врата. И когато гоним един дух на блудство или на нещо друго, и има друга отворена врата, ако човека не се е покаял. И затова ние пееме тая песен «Измий се с кръвта на Христос». Ако си бил предател, признай, изповядай, помоли се, Бог е готов да те изцели. Ако си бил прелюбодеец, изповядай греха си, Господ ще те очисти. Вие чухте какво стана на Боли на Ливада с тази жена, която стана публично и казала, аз съм изневерявала на мъжа си. И беше дошла с две патери. И като се помолихме и първи патриц. Кога? Когато каза, че е изневерила на мъжа си. А когато криеш греха си, няма да има успех. Когато и да правиш, няма да стане. Тя го каза публично. Ние не искаме публично. То е писано един на друг. Изповядайте греховете си. Особено смъртни грехове, като има апостол Иоанн казва, не ви съветвам да се молите. Защо? Защото няма да стане. Не ви съветвам, губите си времето с човек, който извършва смъртни грехове и крие. И затова е толкова важно да има тия дарби на Святия Дух, на тълкование, на откровение, за да се каже греха и човека да капитулира и да бъде изцелен. И така тази жена Асирофиникейка, въпреки че беше езичница, Господ и цари, нейната дъщеря. И като отиде у дома си, тя намери, че бесът беше излязъл и дъщеря й лежеше на постелката. Колко е лесно за Господ. Иди си, дъщеря ти е здрав. Немаше да викат, немаше да крещат, немаше какво да... Нема. А просто една дума и нещата се оправят. Като излиза от Сидонските и Тирски предели, Исус отива към Галилейското море през Десетоградието. Има 10 градове около Галилея, които така са наречени. И доведоха при него един глух и заеклив човек. И вложи пръстите си в ушите му, после плюна, докосна езика му и той проговори. И аз съм виждал, че това го правят някои евангелизатори,
запушват тук ушите на хората, натискат ги, натискат ги, да вода стане, обаче нищо не става. Други пък казват, плескай си ушите и ще проговориш. Удър си, ама така като удър това да си увредиш слуха. Защото това е подражание на Исус. Има една специална книга подражание на Исус, ама не може ние. Ние може да подражаваме да говорим какво си искаме. На гадарилица какво направи гадарилица? Духа какво направи? Исусе, знам те кой си. Божий син е дошъл си да ме мъж. А имаше едни други си. А брат Димитър Куличев му задали въпрос. Защо евангелските пастири, свещеници, владици, патриархи не изгонват бесове? И Куличев отговори. Защото ги е страх. Това е истина. Защото ги е страх? Защо? Защото имаше седем синове на първосвещеника, т.е. на патриарха на Израел, седем синове, които отидаха преди му владар и му казаха. Заповядваме ти в името на Исус, когато Павел проповядва, да излезеш от този човек. А демона отговори. Какво отговори? Исуса зная и Павел познав. А вие кои сте и като скочи върху тех и голи, понаранени, избегаха и настана страшен страх там, между тях. Настана страшен страх. Така че демона знае кой го гони и знае кой е това дето. Брат Златан ми разказа, че е нови хан, и той там проповядваше, стана ли един брат, имаш там един обладен, обладан младеж, младеж това отива. Отива, в името на Исус ти казвам, излез от него. Обаче духа отговори. Да излеза, ама тия дето са в тебе са от нашите. И той си се нали. А викам брат Латан и излъгал вие, бе, как са от вашите? Ама как от вашите са тия? Отиваме с брат Томи в Шумен. И там един пастир ни разказва. Имаше един обладан човек, заобиколихме го пастирите на една конференция пастирска и започна. Излез от него, Сатана напусти го. Излез. И накрая той каза, добре, добре ще излез. Ама ще влезе във вас. И вика, ние се оплашихме и мотна. Някак се много. Абе излагал ви, бе, братко, бе, как ще влезе във вас, бе? Ами, не знам. Не знам. Оплашихме се, брат Петър. Това е духовна война и Куличев е прав. Страх ми. Това е проблем. Защото може да влезе в теб. Може, ако се намира, ако един такъв дойдох, докарах в първо евангелска момиче обладано и беше дошъл шефа на комитета по вероисповедание, там го познавам, беше седнал на първия ред. И доведоха това момиче и пастирът тогава беше това Павел Иванов, бе го назначил от държавна сигурност за пастир. И аз казвам, сега, ако има хора, които не са се покаяли, не са се очистили от греховете, аз ще го гоня това демон, ама той може да влезе в хора, който не се е покаял. И пастирът дойде и ми, брат Петър, аз отивам в канцеларията и е малко ръба, ти продължава. Ти продължавай. Няма да влезе, ако сте Божи чада. Как ще влезне? Пастир Вонки казва, ако си Божи чадо, той ще дойде от тебе и като натикне в сърцето си, пардон, бъркал съм адреса. Това е жилище на Исус. Ние, нашата територия, нашето тяло, нашите домове са територия на Исус Христос. Вярвайте го това. Където влезне Исус, там не може дявола да се мъкне. Не може. Но хората ги е страх. И какво казва Исус на апостолите? Какво им казва? Идете и проповядвайте Евангелието по целия свят. Болни изцелявайте, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте. Защо не се прави сега? Никой не го прави. Тук там някой, нали, някъде по света някой го прави. Защо? Ама това вика не е важно. Напротив, не е ли важно? Ако детето я питайте, Русалия дали е важно. А я попитайте нея да видите нейния дом е ад.
Дали е важно? Но има нещо, което трябва да се изповяда там, трябва да се каже какво е. Може да е много, а може и да има грях, който Господ няма да го прости. Има едно такова обладано момиче, за което ние сме се молили много пъти и накрая Господ ми каза, няма да бъде изцелена. В този дом има скотоложство. Скотоложство, знаете ли какво? Секс с животни. Няма да бъде изцелена. Има такива неща, където няма да стане. Ама трябва да се молим, за да ни се каже, нали? Да каже на някой от нас, Господ да каже, спрете, не се занимайте с този човек. Но те реагират и не излизат. У нас дойде Петромир и аз се моля за него и викам, Сатана, излез, престани да тормозиш този човек, ти си го подманял, ти си го излагал. Сега напусни делото. Обаче нищо не става. Не, той се опита да ме удари, като каза така със силморка си минавам и покрай го сега. Това е Петромир. Махай се! Това е демона в него. Викам, Петромир, какво става в тебе, вътре в тебе? А викам, говори ми вътре, какво ти говори? А викам, какъв християнин си ти, бе? Това ме говори, сега аз трябва да излизам. А знаеш къде трябва да идам? Да отида да се пият песовете, вика в пада. Ти знаеш ли кой е там? Какъв християнин си, бе? Бъди милостив. Той като вика, излез, ти кажи, остани още малко. И вика, вижте какво направи, и вика, казах му да остане. Каза му да остане и ние се молиме и викаме. И тогава той отиде да спи в кухнята, аз бех в хола и виждам, той върви и следи го една черна сянка. И чувам, докато ни свърли тази книга от дома си, няма да бъде освободен. И аз, ела, вика, Петър, каква книга имаш ти дома, бе? Защо се вика Сатана? Да не е доктор Фаус, нали доктор Фаус вика Сатана? Да не е оттам да си... Немам, бе, немам! Но си отиде в град Елена, изпрати ми книгата в един такъв коле и с брат Димитър, той водопроводчика беше у нас, накъсахме на парчета, хвалихме вход за Бокук и вечерта той се обажда от Елена. Добре съм! Една книга. И когато ние ви говорим, ви мислите, че се занимаваме с глупост. Ето в Доброславци, някаква жена там, не знам да ли я знаеш, бе едно момче и едно момчето е по-малко, момичето е по-голямо. Децата пищат, нощно време, децата са обладани. Като отидахме от тях на масата, шифера на Леонард. И ние казваме, сестро, тук като тази книга седи на масата, той е богохулник, Дан Браун, е писал тази книга, че Исус е оженил за Мария Магдалена и други глупости и имал деца. Докато те е в къщата, децата ще пищат. Изфърли това бухлук от къща. Не мога да, тя е вика, струва 30 лева и каза, голема цена. И един човек вика, дай. Дай ме ние ще изборим. Да ви я дам да я продадете, нали? Еми дръж си я тогава. И детето ми се вади по телефона и казва, брат Петре, той е на 6 години, моля ми се, молете се, бе, мъчи ни нещо, бе, тая наша майка не майка, бе. На 6 години дете, то пищи. Дан Браун седи на масата. Това е положението. Всичко прави добре. И глухите да говорят, да чуват и немите да говорят, всичко прави добре. За съжаление, ние пропуснахме един случай, дойде един пакистанец от Пакистан, доведе го брат Павел Игнатов в Булина Ливада и знам ги поканих, той се качи и да каже няколко думи. И аз седех от лявата му страна и докато той човек говореше е такъв стълб под сила, идваше сно под сила и помазание. Помазание от него целия е с помазание. И когато се отиде този човек от Пакистан, той каза няколко думи, после ни казаха,
че е имал специална дарба, Господ му е дал за лекуване на глухи и неми. И викам, ама брат Павле, що ми ке забе, тук е сестра Здравка, се молиме на едните уши и другите. Еми, какво да ви кажа? Дали ще е да има резултат, не знам, но явно, че Господ дава на своите си, сега на евангелистите, ще кажат, че това е глупост, обаче ние ходихме в коя година бехме във Франция. И там казаха, автобуса се е запалил и докараха една тартайка, някаква такава, и на натъпкаха там и една от сестрите е висала на там, и сеше краката и висеха и отекла. На там пак три дена се махна. И като си дойдох, тук е такива ми станаха. Три дена нощ е краката ми висат във въздух. И се молим, нали? И за мен се молим. Обаче не мързи. Пия там обводнител и не знам какво правя. И една нощ, но че съм от спалната, спъна един на мен, спалната така беше, един на тревата е така, другия така. Не, един е така, па другия от другата страна. И аз там спам, сънувам, че един мъж в такава римска униформа, войнишка, с едни златни бутуши, лъщат на къщите му, седи на кровата и ми се усмихва и чувам глас. Свети мина. Сутринта станах, обърнах си краката, отът стигне. Свети мина, а аз мисля, че е жена. И питам Марина, а бе, викам, коя е тази света мина? Викам, не, света е свети мина. И казвам, знаеш ли коя е там? Там си служил свети мина над радиото, а на сестра ми една колежка ни даде по един такъв календар от тези и тук. И аз съм го служил там отгоре на радиото. Нали няма значение? Нали няма значение? А свети мина е бил мъчен. Точно краката са му резали и са го горели и са го карали да тича. И, ама той е умрял? Не е умрял. Не е умрял. Той е при Господ и те имат някакви служения, за които ние не знаем. Не дейте се въобразява, че всичко знаете. Това е абсолютна лъжа. Апостол Павел казва, той, който мисли, че всичко знае, действително нищо не знае. А Исус казва, има много неща да ви кажа, но вие не можете да ги възприемете. Не можете да ги възприемете. И светиите какво правят в небето? Пребъдват като ангели на небесата и мислят, че си имат и отделни служения. Въпросът е, че моите крака се оправят. Ама не Исус те е изцелил. Знам, че Исус без него нищо не става. Но защо ми се дава това? Той е сън, за да вярваме, за да вярваме. Това са, нали апостолите им каза, отидаха и като се върнаха, какво казаха на Исус? Бесовете ни се покоряват. И той какво отговори? Зарадва се, духа ми каза, благодаря ти, Отче, че си отрел това от мъдреците и си го разкрил на младенците. Ето вие сте младенците, ние сме младенците. А тия големите повърховете там не го приемат. Те си казват, вие не сте пред. Вие не сте въпред. Или както каза той оня ден. Президента. Не знам по какъв повод говориш. Аз изменявам там търса нещо по телевизията. И той казва, а у нас свестните ги читат за луди. А той си ти работи. А у нас свестните ги читат за луди. А кои са свестните? Християните са свестните в България. А те ни читат за ненормални и за луди. И така, нека да вярваме, че Господ Исус Христос е Той, който владее над бесовете, но за да имаме успех, трябва да се смирим до земята, трябва да минем през горнилото на унижението. Да минем през унижението и да мълчим, а не да... Аз не съм виновен.
Исус, като го разпъваха, казали, аз не съм виновен. Заедно, вие разпъвайте, аз не съм виновен. А не само се оправдава. Не може, и замеси от нас. Не може, когато бъдем изобличавани и почнем да се оправдаваме, да бъдем смирени. Това не е смирени. Виновни, невиновни. Не сме виновни и не обвинявам. Ако не се оправдаваме, Господ ще ни защити. Ние веднага почваме да се оправдаваме. Чакай, аз не съм аз. И щом не си, няма да стане. Няма да стане изцеленство. Трябва да се смирим до земята. Сега ще ви прочета хората и даже да се молим и за тях. Даниел на 19 години има психически отклонения, обадиха се негови роднини, Любослав, наша роднина, на наш първи братовчет, на внука му, на внук, на сина му, да, на внука му, той е правнук, на наш първи братовчет. Сестра Нина, какво става там, Бог? Нина е вкъщи, бега с зима, в момента правото е нормализират? Да. И чака операция. Моля? Чака операция. На окото. За сега не може. Само за кръвното. Да. Продължаваме да се молим за тази сестра. Молим се за сестра Красимира. Тя се отказала пък от... Тя вече се отказва, нали ти питах бележка, не съвпадат мненията на лекарите, противоречия. Едни казват да се опитат, други казват не, риски и така нататък. И тя сега? И сега тя има един така, проблем, че нали се намериха пари за нея, за операцията, но понеже няма да се прави операция сега на хернията, тя пита дали можете ли преди да ги използват, те са от църквата, защото дали може да ги използва за кредето, за оперива в кредено окото си. Няма така смелостта да и не знае какво да ги правите така. Разбирате ли да това? Ами, да се молим за нея, Господ да отвори път, да се реши. За... За... Тя е сама миличката Красимира. Молете се за нея, Господ да й помогне. Нема кой да й помогне. Да се молим и за Стоян и Даниел за освобождение, за изцеление и спасение. Симеон, добре ли е? Симеон, да, възстановява се, да, започна вече да си... Но се молим за покаяние и смирение. Най-вече смирение. Добре. Наташа за изцеление на лицевия нерв и клепача на лявото око. За мир и разбирателство между двама братя, които се бият и са в страшна ярост, се бият братя. Пише, че омразата на брат е по-силна от не знам какво има някакво сравнение в притч. За изцелението на Миро, Гери, Славени и Здравка и на семейство Катрарови. Светлана и Александър за задумяване. И да събера двамата. Господ да ги събере. Възстановяване след инсулт на сестра Веселина. Димитър, изцеление на сърце, бъбреци и стомах. За покаяние и спасение на Валентин и дъщерите му. Владимир, 40 годишен, тромб в крака. Бойка в болница, също Искра е в болница и там си говорят за Бога. Имате ли информация за Бойка? Гледате от болница. Бойка. Голямата. За брат Тодор проблеми с бъбреците и черния дроб. За Катя тумор в главата.
За Ваня тумор в дебелото черво. Това е Ваня, която дали, от тия пастирките учи за пастирка. Васил за съвършено изцеление. Джереми, това е дете за изцеление. Некои знае ли за това дете? Джереми, брат Цецо, го питах в събота, той казва не знам. Петената минушка за изцеление и спасение. Господ да я докосне, защото няма да стане, тя отпърля. Евангелието и иска изцеление, но то няма да стане без вяра. Макар че моите уважения и към Жоро и към Теменушка, но Николай на Цецка, тя събота беше казал, еми аз искам да живея както си искам, па Господ защо не ми разрешава? И как да си искаш? Той ти разрешава, бе Николай. Блудният син взема това тела си и отиде в света и го пояде с пияници и с блудници. И какво? Баща му забранили му? Не му забрани. Но когато се опоя, опомни, когато почна да пасе свините на нечестивите и искаше да хапне от рожковите, но никой не му даваше. И се сети, че в дома на отца му има изобилие от хляб за слугите му, се върна. Но Господ те предупреждава, нищо хубаво няма да намериш в този свят. Нищо ще дойде, само разочарование ще намериш. Сега се обади и сестра Марта, да се молиме за Николай. Аз си казах за видението на брат Панчо, че над Николай голям прилет. Нали така беше? И така. Ами правят и магии сигурно. Ама стига сте магии, бе, оправете си живота. Оправете си живота магии, то има магиот. Ама ако вие викам стоите както трябва пред Бога, никакви магии не могат да ви докоснат. Никакви магии. Аз не мога да кажа, че не им правят или им правят. Ама кой се разправя с това обладано момче да правят магии, да го унищожат и кой се разправя? За Кристина на Розалия. Значи, оня ден казваше Розалия, че като я хване това без очите и зениците се раз... едното гледа на там, друго на там. Нещо става вътре в глава си в очите. И молили сме се, гониме го, годихме от теб. Има там нещо, което трябва да се махне от този дом. Значи тя, баща е бил царски офицер, полковник и къв е бил по фронтовете, може да убивал, може всичко. И го направихме. Отричам се от греховете на баща ми и майка. Отричам се от греховете на дедите, бабите. Ама от сърце се отричам. И от човек, ако не се отрича, да няма да стане. Имало някаква сабия на генерала. Може с тази сабия да са убивали хора, не знам. Викам, очистете домовете си, бягайте. Но ние трябва да се молим, защото това е едно нещастно семейство, страшна трагедия. Не мога да си представите какво става, като почне да крещи и да се тършка по земята. Двама души са... тя е момиче, е толкова. Двама души с Димчо не мога да го държиме. И майка, и баща, той е демон. И той като пана за косата и отсубна и един тич от тук от косата. И тя се дърпа. Аз, демон, същия като ганарина. Оковаваха го, звери и той ги потрошваше и се освобождаваше. Това не е тя, това е демона в нея. Трябва да знае и Розалия, а и Васил, бащата да се покае. Нали, тя каза, той си пива и не приема Евангелието. Може би Бог чака той да се покае, бащата да извика милост Господи, за да може да се спаси целия дом. Виждам някакво черно-сиво куче. Черно? Черно-сиво куче. Черно-сиво куче. Демонник.
Тук между нас идват две момичета, Емилия и Кристина, и двете са болни от шизофрения. Майки им идват, Менушка е там, сяда отсреща, днеска ги няма. Да се молим и за тях. Много е трудно в този дом. Бащата вече е кожа и кости. Тия момичета са на около 27-8 години. Пенсиите им са по 180 лева. Майката не работи, защото трябва да ги гледа тия деца. Бащата е пазач, не знам колко пари взима, ами и той едва диша този човек. Молете се за такива, ето, за такива семейства. Молете се за тия семейства. Господ да се смири на тях. Също те имат нужда и от материална помощ, колкото можем да им помагаме и на тях. Не да даваме на такива, дето се казват, че са ме... Нали, аз съм и казал като лозан. Я ще ви пиете, това са пари от оня Балама Петър Велев, 1050 лева, я ще ви пиете. Я ще ви пиете за него здраве. И после като го удари колата там, вика, а, това е, Бог се бил прославил, така. За тях виждам секира за бита в земята. Моля? Секира за бита в земята ли? За тези две момичета. Какво виждаш? Секира за бита в земята. За бита в земята. Ами, може да имат там вече някакви клетки, някакви роднини, искат да им вземат апартамента, разправят. Абе, горко ни на такива хора. Горко ни на такива хора, които ще прави магии да умори кумшите си, за да може да му вземе къщата или апартамент. И ще живее спокойно. Обади се една дона, само че не разбрах от Балчик ли, от... Значи, едни хора ме нарекоха, ама забравих, това беше точно думата. От качалник ли, нещо такова, съм от качалник. И веднага след тех ми се обажда тая жена Дона, брат Петре, попадна ми книгата, моля ми се, запишете ми там да се молим, аз ще дойда, ще ви намеря, да се молите за мене. Един куп болести Бог ги знае, ще се молим и за тая женица, защото тя с вяра и с смирение. Но много ми е трудно, вика, много ми е трудно, защото като повярвах, отидах в Евангелска църква, започнах да хода на църква, сина ми и мъжа ми ме изгоди. Нема на който на църква. И ме пратиха, че аз съм вика старчески дом. Имам един куп болест. Ами, некои ще минат пред такива изпитания. Ще минат. Или са отказани от Христос, или са пуските. Ще минат. Защото явно мъже е или комунист, или атеист, или безбожник. А и сина й, а и сина й. Еми горко му на този син. За тази жена виждам бяла кола, която карат много бързо скорост. Ама с какво кола? Бяла кола карат много бързо скорост. А то, за дом. Ами Господ по най-бързия начин да й помогне на женицата. За Калинка, за съпруга и дъщеря и сина и внуците. Нейната свателя, каква е там, се занимава с магиосничество и постоянно имат проблеми. Или мъжа и нещо го напада, или дъщерята, или сина. И тая свателя, каква ли, те си знаят, че е магиосница и тя си такава екстрасенска, даже ясновидка ли се пише, не знам каква. За защита на този дом. Господ да благослови, да защити, те дойдоха, помолиха се, ама такова помазане имаше ние в Едико, те дойдоха във Варна. Като се молихме за тия хора, такава сила, такава радост ни изпълни, за това семейство. И Господ ги пази, ги защитава, но аз греших, като казах, че сина е носил портрета на Сталин и се оказа, че не той, а дядо му е носил постоянно портрета на Сталин, била е страшен. Сталинист, а те са много така симпатични хора, смириха се, изповядаха греховете си и сина и дъщерята, каквото са прави, изповядаха, молихме се и Господ даде победа, но сега от време на време, ето пак появяват се съпруга и
Така, за Петка от Добрич, за дъщеря, за внуци и за съпруг. Те има внучета, две близнета и ние се молихме за тях. Беха дигнали температура 41 градуса и тогава майката се обади, правиха отричане по мирния договор, а тя не искаше да вярваме, като видя, че децата и то не оздравяват, температурата не пада, антибиотици, не знам какво правят, и децата са болни, отиват си. И тогава тя се съгласи, обади се по телефона, молихме се, сега децата са добре, слава Богу, но майката и бащата да се покаят. Защото не съм много сигурен, но ми се струва, че те не са венчани. Майката и бащата не са венчани, тия две близнета са хубави дечица, видяхме ги. За тези близнета златна рибка. За тези близнета златна рибка. Какво е златната рибка, какво беше? Приказката за златната рибка каква е? Изпълнява желание. А, изпълнява желание на децата. И слава на Бог. Аз съм гледал някакъв филм, че една златна рибка се моли на рибара пусни ме и ще изпълня всеки своя желание. Така ли? Да. Намери ли се златната рибка? Само да не е златния, какъв беше там? Златния идол на... Златния телец. И така, сестра Валентина, се молим за нея, тя е между нас, за здраве, за окото и финансови проблеми. Господи, реши финанси. Има нужда от финансови проблеми. Няма проблеми. Моля? Няма нужда от финансови проблеми. Нямаш? Добре. Имам нужда да се махнат, а не от тях. Какво да ма? Имам нужда да се махнат. Нямам нужда от финансови проблеми, аз си ги имам. А ние няма да се молим Бог да ти даде финансови проблеми, бе. Нямам нужда от тях. Ти си ги имаш? Имам. Ами да се... да бъдеш освободен от финансовите проблеми, кажи. Аз още вчера съм болна и съм с бронхит и с болки в гърдите и в гърлото и с кашлица, ако може да се помоли. Добре, отделно ще помоли и за тебе и за майка ти как? Майка ми пак е със световъртеж. О, световъртеж. Много хора се оплакват от това световъртеж. Това тя вече от години е така. И последно, сестра Хавина, ние се молихме в събота. Тя има болки в кръста. Дойде тука, молихме се, болките изчезнаха, след известно време пак се появиха и тя каза, че 8 часа седи на стол и там лекарите си казали или напускаш работата, или почваш да се занимаваш нещо с гимнастика. Дали не, трябва да се движиш. 8 часа като седи на стола и кръста. И иска да се молим за нея, Господ да й помогне да си намери. Но тя, ако е такава програмистка, той и го знае. Каква е работа да намери, пак ще е на стол. Може да стои права. Може да стои права. А, да работи права. Не да сменя обседнал в право положение. А от време на време да седни, после пак права и така нататък. Има дъж от стотинки за финансовите проблеми. А, има 10 стотинки. Е, добре. Виждам дъж от стотинки. Как сте вие? Теодор? Да, да, да. Да, да, да. Нищо се помогна. Да, да. То има и левчета и дволевките, че няма да е. Да, е така. Да, е така. Добре. За Елия, за Антонио и за всички нас. За една жена, Петя от Стара Загора. Знам я. Да, тя е на възраст, жената вдовица, има дискова херния, притиска нервите и слабост в краката, едва ходи. Ами сега дискова херния, трябва да се гони дух от нея и трябва да се положат ръце.
Ние от тук ще се молим, ама. А, кажи, да отиде там в педицията на църква, да се молят за нея, нали и тя в педицията? Тя да отиде на санаториум сега, ама като дойде пак в София при дъщеря си... Ама Панчо с тая дискова херния оди по санаториум и дойде тук, молим се, добре съм, добре съм. След един-два месеца, айде пак дисковата херния. Ще хода на операция. Ходи на операция, нищо. Сега е пак на... Къде отиде? Замина. Замина пак на Бани. То трябва и вяра. Ние вярваме, ама и той трябва да вярва. Обади ми се по телефона преди няколко години, ще ми правят операция. Къде си бе? В четвърти километър болни. Не мога да хода. Кръка ми се влачи. Не знам какво. И аз отидах там. Викам, ай, излез малко навънка да се разходи. Излизаме ние, ама аз не мога да хода. Излизаме, то така пръсеше малко дъждец беше. Абе, тръгвай с мене, бе. Почнахме да обикаляме там изгоре на болницата, обикаляхме. Викам, Панчо, ти забрави, бе, че те боли крака и... А, верно, бе. А, защо си дошъл? Ми за операция. Абе, бега от тук, бе, има хора, които при тия операции ги усъкатяват и не могат да мръднат. Бяга от тук сега. И се отказва от операцията, ама после пак ходи. Некъде да се отказва. Та така ние се молиме за Петя, дай Боже Господ да я докосне, но работата е сериозна. Дископатия има разместени дискове, които притискат нерва, или ако този нерв е оголен, нерва, всеки нерв има оплетка като кабел. Кабелите са направени по мерката на... Както един кабел има в средата проводник и отвънка има изолация. Така са и нервите на човек. Нерва е отвътре, а отвънка има оплетка. И когато тия дискове се разместят, унищожат тая оплетка и нерва вече всеко духване, той го усеща и почва да моли. И трябва да се молиме, нали, трябва да се положат ръце на тази жена, да се молиме, Господи, намести дисковете. Намести прешланите, намести дисковете, нерва да се освободи. И като се наместят, Господ може, Святия Дух може, само да ги докосне и е готов. За Панчо виждам една скачеща жалба. За Панчо трябва да го кажем, и аз ще му кажа. Знаете ли кой е скачещата жаба? Лъже пророчество. Да. Той е повярвал на никакво лъже пророчество. Това, което аз мисля, че е повярвал, че на жена му правят магии, на него му правят магии. Бе, стига с тези магии, бе. Вие сте вярващи хора, кръстени, новородени, благословени. То може да правят. Това са клети магии. Обаче знаете ли какво става с магиосниците, когато кълнат християни? Бе, връщат се на главите ми. Клетвите се връщат на главите им, защото християните сме потомци на Авраам. И какво каза Господ на Авраам? Кой те благослови, ще бъде благословен. Кой те проклен, ще бъде проклет. И когато ти правят магии, той ще пострада той. Не бойте се. Друг, има ли някой? Да се молим. Кажи ви. Нападенията са по-силни, да се молим Господ да ми помогне. Ти. Друг, някой? За него една коронирана верижна машина. Извинявайте много, обаче в момента ми идват видението, за това ги казвам. Просто съжалявам, ако ви досаждам, но не ги виждам с тези мятни да правите. И сега, когато става за видение, ще те слушам. Ако почнеш да ни говориш за политика, ще ти прекъсвам. Панчо, това прави. За чукаяне на българския народ, за освобождение на Украина, на Христа, за защита на беззащитите и сега още нас, за защита на дечицата на България от нечисти духове, които ни го атакуват от телефони, от телевизия. Не само телефони. Аз оня ден видях едно заглавие. Децата на София пият най-много. Много пият случаи. Децата? Децата на София пият най-много. То не е само София. Са най-много децата на София. За това ми е за Кирил. За Кирил. Бог да го пази. И за моите окна.
За кой толкова? Кой толкова? Дясно. Аз от тази била... Ами ще се молим отделно сега. За тебе, за тебе ще се молим. И пак ще се молим, общо. Други? Аз се помоля за една колежка. Много трудно се работи с този човек. Просто въргът да биш. Да се помолиме Господ да, да я промени или там каквото реши да прави. И да изгониш. Не, не, каквото реши. Каквото Господ реши. Просто, значи, няма да говоря, но... Ами имаше няколко случаи в работата на Димчо и Евгений. Те са трима вярващи. Нали, Свилен, Димчо и Евгений. И от време на време някой Бог го допуска да бъдат изпитани. Някой антихрист идва преди, почва да се кара с тех и отива и ги клепе там на началника. Обаче те се молят, Господи защити ни, обадат се и по телефона, брат Петър, моли се, тук па се появи един антихрист. И то антихрист отова и ги клепе там на началника. А той ги знае какви работници са. Дали? И набира точки, вика. Като ни клепе, че ние си говориме за вярата, а и той е бивш християнин началника им, но сега си е отказал се от вярата. Там един брат беше го сънувал, вика, че го е видял, той му е казал, окован съм с веригите на мрака. И казва, аз съм много алчен, трябват ми пари и това е. Пари. И като мине известно време, това началника, вика го това, дето ги клепи и казва, аз те наблюдавам теб, наблюдавам ги и тех. Макар че те си говорят и събират от време на време да почиват, типа въобще не работиш. Отутре да те нема на работа. Друг дойде, почне да ги клевети. Бил не знам кой работил, държавна сигурност, не знам къде работил. Молят се и ние се молиме, айде и той си замина. И той си замина, и Господ ги пази. А и той вижда, че те му вършат работа. Какво като са християни? Нали вече има свобода на религията. Обаче не могат да мируват антихристите, защото в тех е духа на антихриста и те не могат да тъпат християни. Не могат да реагират. Така че не се знае тая дали не е некоя обладана от дух на антихриста и понеже в тебе е Христовия дух, затова не може да се работи с такива работи. За Димчо, Свилен и да Евгений виждам автомат Шпагин, който се ви така, но не стреля. Не стреля. Ма да не почна да кълнат, това е страшно. Да не... Ви кажа нещо. Да. Не знаете, сега е момент, че е долу ми го кажете. Но на тези спирки са въздобна вяра, а вероятно и други спирки, са вложили голямия фиши от българските гимнастички по художествена гимназия, гимнастика, облечени с бяли панелки и на панелките, почти колкото ми изглеждаха, изобразена сатанинския знак, така, ето ги на тази спирка. И аз като го видях, ще ми стане малко лошо, но аз се овладях и казвам, е сега, какво ще ми става лошо? И сега е от този хаос. Али така си, сатанински знак. Не знаете ли как ли сте на други места, но да се мога с хората, пише отдолу, подобрява този ръч. Не има обаче и внимание. Ама аз не обаче внимаваме. Ама ви сега, аз да ги гледам тия волейболистите. Сега няма преди. Нали? Така, да станат и така. Тоест, дявола сега ще ни помогне. Ама не им помага. Нали, като ги гледаме, ти им помага. Ай да дори да и помогне, какво ще стане? Ей, колкото сте били, 2-0, 3-0. Ей, кой се нада нищо? Напъвате се там. Голема работа. Ама това учете децата, защото това са поклонение на сатаната. Все едно, както и това каза брат Антонио. Ви подарили сме, аз съм, какво беше, аз съм легион. Т.
такива подаръци и направо кофта за Бухтин. Да, а? Антонио Бандерас, това парфюм. Да, да, да. А, и парфюм. Да, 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 да. Парфюм или други подаръци, пърлите, тия... Сега, нали, аз чух, повтарам го, миналата седмица ли беше по-миналата, сутринта се събуждам с тия думи. Всички, които носят върху тялото си черепи и кости, или скелети, отварят домовете си и телата си за вход на смъртта. Е, това чух. Отварят домовете си и телата си да влезе смъртта. А това е някакъв празник там на мъртвите, някъде от запад идва и деца е такива, и бащите ги облекли едни дрехи, цели черепи, такива скелети, други черепи, други не знам какво. Чистете домовете си. И не дейте да мисли, че това е нищо не. Това е нещо. Това е поклонение на демона на смъртта. Ами мотористите що загиват, защото повече. Ама повече от тия мотористи, какви веха тия? Рокери. Рокери. Ако ги видите на гърба им, е такива черепи. Да, да. И по телевизията си ваш, моля ми се, не ни наричате донори. Ние не ви наричаме донори, има вместе си донори. Като бръмне с 300 км, малко му трябва да изсвърчи някъде. Но и той си е служил смъртта на гърба и тя го води. Айде, още малко, още малко, да ти стипя дам. Ти си дрехи с мирски шапки. С мирски шапки, дрехи. Да? Дрехи такива с мирски шапки. Също? Дрехи с змии. Нарисувани змии по дрехи. За какво ви са тия змии, бе, това ли са? Абе, нема ли едно връбче, едно славиче да нарисувате едно зайче на дрехата ми змии? И това на децата ги да. Това се прави умишлено, умишлено да се съсипа младеща на България. Има чалки от змии в какво? Има такива дамски пръстенчета, гривнички, верички с формата на змии. Да, има ги, има ги, са модернистични. И чантите с змийски шапки. Еми, знаем е змията на какво е символ. Нали знаем? За какво ви трябва това? Има обувки от крокодилска кожа, чанти от змийска кожа. Абе, нищо, айде. Кожата, айде, не е значение. Добре, може, че време ще лети. А, кажи си там. Нека да се помолим за моя крак, че ме боли от един месец. За кой? Крака ми е, на десен ме боли от един месец. Да, и... Васил, тук ли? Кой крак е? Десен. И само да попитам на Бърто, защото аз вчера пред брат Тафиков го казах и споделих. Аз като чух миналия път, че ти каза твоята майка, нали, вашата майка умрела в пожари, нали, там казват такова. Отдушила се в пожар, да? Да, и понеже говори за кръвта, която ти си искали нещо от държавата да съдат, ти ли да ги съдиш, и ти не си искал да ги съди за това. Ти предложих към 2400 лева за нея. И аз казах такива пари. Тя не струва това. Не, ама кой? Държавата? Ама държавата, защото следовател е казал за нас, картината е ясна. Той е съдържател от това на хоре мак, е крал, края хвара и е прел печките и запавял спирта, за да може да дали го хвана. Обаче казва, нямаме свидетели и нищо не може да му направи. А ако ние съдим и държавата ще ни дадат по 2400 лева или по беше? Не, моля, чупа, беше до нас. И може да дай да съдиме, не беше идвал изобщо, да съдиме и моя... Брат на майка. Брат на майка. И моя такива пари аз не искам. Не знае никаца, не искам такива пари в моя дом. А аз сънувах майка ми, че ни казва, внимавайте да не ме продадете за 2400 лева. Аз съм го запомнил. Внимавайте да не ме продадете. И сега аз искам да кажа и да се покая, ако, ако, да. Това,
Аз искам за себе си, като ти го казвам, това се сети, моя баща някога в катастрофа почина, нали, и там го съдиха държавата, не ние, колкото си спомням, не аз, а държавата. Обаче те го дадаха ни по 3000 лева ни дадаха и ние си ги разделихме с сестрите. Сега при нас е така, вие сте вземали тия пари, държавата ви ги е дала. Да, ама дали, не знам дали съм грешила. Ти го изповядваш? Може да ми простя, аз го изповядвам. Но аз го казвам, не взимайте такива пари, защото ставаше въпрос там, някои се делат и ще вкарате нечестиви пари в къщите си и после ще се чувствате да идат нещата. Аз съм го чул. Нейният съпруг е казал такива пари, по-едно да не те видя. Войчо ми дойде и при мен, вика, беше си купиш, вика, един москвич, 1900 лева беше москвич, вика, ма аз си купя един москвич и чупа главата с него. Не ми трябва. Благодариме на Бога, че Господ ти опази. Амин. Те тук виждам бяла топка, ако трябва. Бяла топка се търкаля. Да. Добре, молим се. Господи, пак се разприказвахме, ние сме като и Твоите ученици, но Ти знаеш, че имаме проблеми, ние сме човеци немощни, слаби, вълнуваме се от много неща, а Ти искаш да се остави в Твоите ръце и Ти ще разрешиш всичките ни проблеми. Твоето условие е търсете Небесното царство и Неговата правда, Божието царство и Неговата правда и всичко това ще ви се придаде. Ние те молиме да ни помилваш сега събраните на това място. Ние вярваме, Господи, че както тази сестра е казала, айде почвайте службата, защото Исус дойде. И вярваме, че Ти си дошъл и тук между нас, Господи, защото си ни казал, двама или трима, където са събрани, там съм аз посред тях. И Ти си посред нас. И ние се радваме, че сме с Тебе и при Тебе, Господи. И затова Те молиме да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни целиш. Господи, Ти знаеш колко много младежи, деца и възрастни има като тази дъщеря на Асирофиникийката, които имат нужда от освобождаване от бесовете. И затова ние Те молиме, Господи, да заработиш със сила, с помазание над България, за да бъдат развързвани и освобождавани насилваните от дявола. Молиме Те, Господи, за тия хора, особено Те молиме за сестра Розалия и нейния дом. Там е трагедия и ние Те молиме за тази Кристина, да я развърши и освободиш от този бяс, който измъчва и я разиграва. Молиме Те да благословиш Любомило и да я развърши и цариш. Молиме Те за Владо да го развърши и освободиш, да настане мир. Ето напоследък той изповяда, че има по-силни нападения. Бронирай го, Господи! Както Панчо е видал тая броня, тая бронирана машина, така го бронирай и всички атаки на лукавия, всички стрели на лукавия да изгарят и да не докосват, Владимир. Молиме Те за децата и синовете и дъщерите на нашите сестри и братя, молиме Те за Стоян и Даниел. Боже, благослови ги, помилвай ги, води ги към спасително покаяние. Молиме Те за децата, за внуците на Емилия. Боже, благослови ги, помилвай ги, ръководи ги, пази ги. Молиме Те за децата и внуците на всеки един от нас. Молиме Те за Иво, за Антоанет. Господи, благослови ги, върни ги в истината, пази ги от алкохол и цигари. Благослови Васил, благослови Цеска, милост за брат Иван, за сина му, освободи го от дух на хазар. Молиме Те, Господи, за Кирил да го фаиш от всяко зло. Молиме Те за Петя да изцериш и цери гръбначния стот. Освободи
Господи, дисковете, Ти си Бог от близо, Бог от далече, докусни се до нея и церия, да може да се движи и да работи. Молим Те, Господи, за това момче Даниел, 19 годишно, освободи го от депресията, милост за Леон Бослав, освободи го от депресията, милост за сестра Нина, която е в трета градска, нормализирай кръвното налягане. Мило за сестра Красимира, Господи, да се реши проблеми и лекарите, то едно, то друго, противоречиви диагнози, Господи, помилвай сестра Красимира. Мило за Симеон, Господи, помогни му да се смири и да се покае. Мило за Наташа, Господи, цели лицевия нерв и клепача. Молиме Те, Господи, за мир и разбирателство между тия братя. Не Ти е угодно, братя, да се бият и да вилнеят. Молиме Те за изцелението на Миро, Гери, Словена, Здравена. Молиме Те за семейство Катранови, за пълно изцеление на децата им. Молиме се за Светлана и Александър, за задомяване, Господи, Ти си световник. Промисли и за едини и за другия. Молиме Те за възстановяването на Веселина след операция и след инсулт. Молиме Те за брат Димитър, изцели сърцето му, бъбреците му, изцели стомаха му. Смили се за брат Димитър. Молиме Те за покаяние и спасение на Валентина и дъщерите й. Не, на Валентин и дъщерите му. Молиме Те за брат Владимир, 40 годишен, има тромб в крака, Господи, да се разпръсне тоя тромб, да не докръсне сърцето му. Молиме Те, Господи, помогни и защити го и опази го. Молиме Те за сестра Бойка, която е в болница на системи, помогни, Господи, укрепи вярата й. Дай, може би, много тичаше насам, натам и малко почивка. Молиме Те за Искра, която е при нея, и другата жена, с която са в една стая и се молят заедно трите, благослови ги, помогли им да излезнат от болницата. Милост за брат Тодор и цари съвършено бъбреците и черния дроб. Молиме Те за сестра Катя, Господи, стопи тумора в главата й, да изсихне тумора и да изчезне от главата й, тя да бъде изцерена. Ваня, Те молиме, Боже, ето тя прежива тая катастрофа и сега има туморни образования в дебелото черво. Ние Те молиме тези образования да изсъхнат, да се стопат и да изчезнат. Молиме Те за Васил, за пълно изцеление на духа, душата и тялото му. Молиме Те и за брат Васил на Цецка, благослови го, помилвай го, развържи го и изцери го от подаграта. Господи, мило за това момченце Джереми, не знам какво е болно, Ти знаеш, смили се за него и цери го. Милост за Петя на сестра Теменушка и цари крака и коляното и окото и, но най-вече и подари покаяние и вяра. Милост за Николай на Цецка, Господи, говори му на сън в нощно видение и привлечи го към себе си. Милост за Николай на сестра Марта, Господи, не знаеме каква е тоя прилеп грамаден над него, явно е демон. Защити го, но им дай на двамата покаяние да очистят дома си от всякаква сквернота и нечистота, защото Ти си казал, не внасяйте в дома си никаква нечистота. Мило за Господи, за Емилия, за Кристина, за Николай Теменушка, благослови това семейство и защити и запази ги. Мило за сестра Дона, Господи, и Серия, от многото и болести, укрепи вярата й. Тя е в захвърлена от мъжа и сина й. В старчески дом, Господи, докарай мъжа и докарай сина й до покаяние да се опомнат и да се свестат.
Милост да си страха ви на Господи, ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Докосни се до гръбначния стълб, премахни болките в гръбнака. Изцери и помилвай и дай Господи желание да се движи, да прави упражнения, гимнастика и от време на време да става от този стол и да почива и да се разбижва. Моля те, ако е волята ти, моля те, ако е волята ти, Господи, да промени работата си и тая работа да бъде такава, че да не и вреди на здравето. Благослови баща и майка и благослови дядо и който си попива, освободи го от алкохола. Благослови баба и целият дом и род. Молиме ти за сестра Петка, за нейната дъщеря, за нейния съпруг, за внучките и близнетата, опази ги от всяко зло и дай спасително покаяние и на дъщеря, и на зети, и на съпруга й. Молиме ти за сестра Валентина, изцери дясното й око, изцери окото й, Господи, смили се за нея. Също така я освободи от финансовите проблеми, разреши проблемите й, промисли за бъдещето й. Смили се за нея, Господи, води я по Твоите път, по Твоя път, да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Господи, помилвай я, милост, Господи, за Твоя народ, слава да бъде името Ти. Сега Те молиме, души святи, със силата на изцелението, в Исус Христовото име мини от глава на глава, от сърце на сърце. Минавай със силата си, изпълвай ни според обещанието на Божието Слово, че в последно време ще изливам Духа Си на всяка твар. Отче святи и правени, изливай Духа Си върху всеки един от нас. Изпълвай ни със силата на Святия Дух. Алилуя! Изпълвай ни със силата на Святия Дух. И тая сила да изгори всяка вража сила. Господи, изцери духовете ни, изцери душите ни, изцери телата ни. Дай ни съвършено здраве и съвършен мир. И дай ни, Господи, да ни отмине все, що това, което има да стане върху Вселената. Молиме те за сестра Полина и цели белите дробове, трахеята, гърлото. И цели и дай съвършено здраве. Господи, молиме те и за майка й. И цели, Господи, и премахни нарушаването на равновесието от движението и да бъде спокойна. Нормализирай кръвното и налягане. Слава Тебе! Благослови ни и помилвай ни, Господи, и изцелявай и премахвай болести в бъбреци, в черен дроб, в бял дроб. Изцелявай кости и стави. Милост за малкото момченце. Господи Теодор, изцели цялата му костна система да бъде съвършено здрав. Молиме ти за сестра Елия и цели, щитовидната жлеза и дай съвършен мир и съвършено здраве. Милост, Господи, за целият Твой народ. И целявай, Господи, и премахвай болки в гениталите, в бъбриците, в стомаха. И целявай, Господи, народа си, слава Тебе. Моля ти за всяка тайна молитва, която сестрите и братята са принесли на това място, понеже ти знаеш всичко и на тайно, и наяве, молиме ти тайните молитви да им отдадеш наяве и радостта им да бъде пълна. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
и не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святого, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една света вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Нещо бъбреци имаше някаква жена, тумор, бъбрек или поли. Чакай един момент. Една книжа подарявам. Има ли някой за хомеопатията? Чакай, трябва. Може ли да го видим? Да, сега. Не знаю. Някой друг има? Данас. Нещо тумор, бъбрелица, нещо за бъбрец имаше нещо. Бъбрец, тумор. Бъбрец и черен дроб. Един брат. Не, за... мисля, беше жена с тумор, бъбрец. А, тумор от дебелото че? Един черен вин се завил някъде там. Някъде завит. Това... вин, не знам какво може да говорите нещо. Някаква плетва нещо, тя да е плетва. Да, за Николай на сестра Марта, Стефан на сестра Марта, аз чувам покаяние на родителите. Говорим се за баба му, а пък за родителите нещо и чувам покаяние на родителите. Еми, да, майка му е в Валерието, там в Англия, някаква църква участва. Валерието, но нали, покаяне. Майката на сестра Поли. Това нещо като огнище, нещо като пеш така и гори огълът. Майката на сестра Поли. Така пеща. Те ги има някои пъти за барбекю, ама по-скоро е такава, дето на времето се... Такава пеш вида вътре гори огъл. Това е.
за Розария и нейния дом. Значи виждам черна лека картечница, сложена на земята, обаче не стреля. За Любослав, който е с депресия. Каручка се движи. Имаше едни каручки на времето, той сега ги има с големи дървени колела, обковани отгоре колелата с метал. Е такава каручка ви е. Да. Валентин. Добре беше с кръка. Движи се старомоден червен трамвай. От тия старите трамвай имаше едно време такова. Златото, бъбриците и черния дроб, часовник на маса стои с бял циферблат. Виждат се стрелките, ама не знам дали работи. Може би има време да изтърли. Да. За Петя виждам лъскаво кафяво куче, кокер шпаньолите са такива. Имаше и друга порода, но ми идва кокер шпаньол. Еми лъскавите неща я привличат, това е Петя. Лъскавите световните работи. Господи и помогни. За Емилия и Христина, които са болни от шизофрения, чувам тържеста на музика. Дай Боже да се по-свобода. Нали чухте в събота Павел, който беше болен от шизофрения, сега се е венчал. Оженили се. Слава за същата жена ли, която беше? Не знам. Той с една подписа, кой бе чакът са, ама си с една не продаха да така. Ама започна редовно да идва, отначало така оплашено гледаше, после постепенно, постепенно се успокои. С камъчетата е ли Павел? С камъчетата. Кой е Павел? Абе това е моето... Ани, сина на Ани. Излиза да пуши, верно, ама нема. Искам да ви кажа един път, идва там един брат Димитър, идваше редовно. Той дойде и каза, брати и сестри, аз бех търнал самоубива, но чук тук някакви песни и влизам при вас, може ли нещо да ви помогне? И молихме се за него, и казвам на електротехник, работа в ЖП-то, обаче живота ми е ад, вика и няма смисъл да живея. Обаче той е редовно започнал да идва и това нас е трябва. Не бих го разметнали на този Димитър, не го веро, защото го видех да пуши вън като грава. Е, викам, когато пуши ли се? Викам, Димитър, пуши ли? Абе, пуша, бе, искам, но не мога. Излиза напред да се молим, не бой се. Така че, не ги усърите, тоя пуша, оня пие. Бог като го докосне, ако си на да освободиш край, с цигари, с алкохол. За жената, която е с болки и заради седене на бюро, виждам висок стол, има едни високи такива барови столове, метална основа. И виждам и един бял велоергометър. Какво бял? Велоергометър. Това е колело, без колела. Обаче виждате, да го кажа, да си купя един, да си върти дома. А тя може и пред обед на почивка си. Няма никакъв проблем. Кръвта си седи. Да, да, бе, право. Трябва и пред деня нещо да прави. Някъде, между другото, японците правят гимнастика преди да започнат работа. Сутра. Тема е култура. Съм виждал в шефо един. Ама не само японците. И като наши лици, правите се. Има часове на гимнастика. Казвам, да, не се говори. Малко си видно това.
За майката на Поли виждам голям червен домат. Да, да яде домати. Да, да, ще кажа. Най-големата държане е на витамин D, било в домати. Повече от колко в лимоните. Да, трябва да се продава. А? А вашето е стоите, за да мога се продава домати. За символа на вярата виждам една детска играчка, парен локомотив вчера. А имаш и още. Някой да обвиняват за това, че се молим с символа на вярата, че това било записана молитва. Тя не е само записана, тя е утвърдена в два вселенски събора. И в нея е нашата изповед. За това, кой ни обвинява? Тие, които проповядват тотални чини. Те казват само частта за Исус Христос. Вярвам Исус Христос, Син Божий, нали, роден, несътворен и така. А святият тук, а отец? А отец, защо? Да не го кажем, че вярвам. По-страшно има, ако кажеш вярвам в Отец и вярвам в Святия Дух. Нема нищо страшно напротив. Изповядва си вярата. Пропуснах Наташа с проблеми парализа на лицевия нерв. Виждам кукличка такава, като тия от кукления театър, като момченец такава. Такава кукличка вижда. Добре. Има ли друг? За Кристина Вик Шерев. Кой? За Кристин. На Розали. На Розали ще ми се плати. Да. За Николайна Цецка, като мравуняк една дупчица и вътре гледам щъкат мравки. Вътре пълно мравки. Еми първа не има в главата. Той сега иска Господ вика да ми разреши да си живея как си иска. Ма той не ти за как си иска, защото ти чупиш главата. Сега за Васко почна да се молиш, Васко от това дете е в Англия. И след това почна за другия Васил да се молиш за подагрята. Значи виденето едно и също, защото почна в единия и за другия беше също един покривски ремиди. Както е покрив, обаче тук като сцепен покрив и така едната част увиснава, държат се керамидите, но е сцепен покрив. Висът, да. Покрива е изчупен. Нали? Е, покрива на мъжа е Христос. Има нещо, отношението Васил е с Исус Христос. Защото ако Христос го нема върху тебе, върху мъж без главата Христос означава труп без глава. Това значи мъж без Христос. Затова търси за Господ Исус Христос, както самото за брат Поличев и показа там, за който за там, за Захарията. Бог му казва, че ще има син. Той вика, как ще стане тая работа? Ако Бог ми каза нещо, ще ти изделите, как ще стане? Това не е твоя работа, как ще стане. Господ знае как да го направи и как да те изцели. А ние искаме да си го обясниме, понеже учиме анатомия и как ще стане. Това е негова работа. Както иска, така ще стане, казва. Това сърце да се оправи, тия крака да се оправи, да изчезне подаграта, да изчезне тумора, да изчезне всичко. И той изчезне. Как става, не знам. И Света Богородица беше готова да запита как ще бъде като няма мъж, ама веднага се съгласи. Ама веднага е съгласна, да бъде оборен. За жената с окото виждаме ли? За... Да. За нея. Той мъж и преди това за една друга жена се моли, ама за Брехимето. Точно преди нея се моли за друга жена. И не мога да се сета сега. И виждам, значи, за другата жена виждам как така един мусорок се е навел и тъпче нещо. Може да се за атака.
А за нея виждам как този същия носорог, един тъмно сив, тръгва и почва да тича. Тича, не знаеш те как тича тежко, ама силно. Това беше за двете жени, за нея. Просто тича. Бяга. Демона бяга от тебе и от Петката. Аз така го. Да се махат. И много интересно беше, когато каза, Святия Дух сега Божия да дойде, да ни докосне, да ни изцели. И много смисъл виждам. За мен е интересно, с другите не знам. Виждам пред мен как е земята е чем. И оттам от някъде идва като някаква светлина, все едно слънцето е разтопено. Да. Така е светлина. И светлината идва. Идва и аз както гледам, почвам да потъвам. Викам, бе, какво става тук? Нали, и както потъвам, нали, над мен е вече тъмно. И виждам, че светлината започва да идва и към мен. В смисъл, тя тръгна навсякъде. Навсякъде. По целия хоризонт. По сред, нали, смисъл, гледам, идва навсякъде. Идва и покрива тъмнината. Покрива я. То е черно, земята е черна. И викам, аз как така, нали, че... Притесних се, викам, бе, светлината няма да ме докосне, обаче гледам, че почнава се излива и към мен. Ами оставете се и търсете Святия Дух, нали, да ги слушате тия еретици, да не се молим на Святия Дух, да не се молим на те, да се молим само на Исус. Викайте, Души Святи, Небесен, Гост, ела, посети ме, изпълни ме със силата си, изпълни ме. Един ден беше при една жена тук до Орлов, Мот. Тя беше болна от някаква болест, испанска болест, не знам как, птичи грип мачи. И лекарите ни казали, не може да ти помогна, ние сме до тук. Ние сме до тук. И тя казва, сега вънка хората си говорят, а тая жена си заменава, нали, обаче много мъчно ни стана и се помолила там и извикала, Господи, ама със сила и вига, Души Святи, моля ти се, посети ме. И Святия Дух пристига, изпълва я със сила и каза, излезки жени, уния жени там, да не говоря, че си умрала вече, защото ти ще ги надживееш. И тя излиза вънки и те се паникос от тия гледа. А на мен ми каза, Петре, Святия Дух иска да те посети. Викам да ме посети. Ама да те посети, вика, кажи Алилуя. И аз ти дах. Алилуя! И като дойде върху мене, кажи Алилуя! Така че ние, като викаме Алилуя, имаше един концепт на еврейска народна музика. И аз го гледах по телевизията. И всичките песни на евреите пеят. Не знам да има разбира. Обаче припева е Алилуя! Алилуя! Мато оттам ние казваме Алилуя, слава Боже, от еврейски. От еврейски, Алилуя. Ами не от еврейски. Трябва да го приемем, нали, за Антонио. Иди Алилуя, ела Души Святи, изпълни ме. А обещано е, казваш на Господи, обещано е. Колко те се обещаваш, ти изливам духа си на всяка твар. Аз съм една такава твар. Изпълни ме със Святието и той ще изпълни. Не се притеснявайте, търсете. Едно време, като бехме по-млади, нали, се събирахме по домовете и викахме, Господи, изпълни духа си, ела Души Святи, ела дарбите, имаха откровени, имаха тълковани, имаха видени. И сега има, благодарим, ето тия неща, ги върши Святия Дух. И благодарим и за това видение. Трябва да се молим, изпълни Господи всяка твар България със Святия Дух. Да се покрие тъмнината, мрак и мръсотия цяла България. Да падне отгоре Святия Дух и да очисти всичкото това зло. Ами добре, да завършим. Молиме за Турция, че имаше сътресение 6.3 и тук е 8. Ами вижте сега, за Турция брат Данчо се обадил в Упсала, са се молили за България. И се е дало едно откровение там, понеже Турция хитрува и има пъклени планове за България, Турция много ще пострада. Понеже имат пъклени
планове за България, турците много ще поставят. Аз ви казвам. Нали? А ние се молим, Турция, Господи, вразуми ги, те са човеци там, вярват едни палах, но има. Имайте предвид, че в много градове на Турция има евангелски църкви, има и православни църкви. Има в Одрин, има православна българска църква, в Истанбул има българска църква. Господ да благослови и да опази чудата си. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с децата и младежите на България, с пенсионерите на България. Алелуя! С църквата ти на това място, в цяла България, и в целия свят. От сега и до века. Амин.